Тези офицерски интелигентни бомба офисите, които са, би казал следното нещо образованите. Вие погледнете състоянието по областите, защото в Русе, като влязах при 3-4 години, ми се плашеше. В Плевен също ми се плаше някъде. Така че е хубаво паветата да ги закриете по начин, по който да не нарушават, защото сте тук в София, всеки е от различно място. Роден. И все едно, че ако ме ме убите, ви трябва да трепите всички, които са там. Но е хубаво в медиите малко по-сериозно, защото аз печеля дивиденти. Когато са полакомедите, сега тебе ще отрепим, защото ти вземи това и аз бих казал, не, аз ва убивам дистанционно. Да. Ама и това не е вярно. Видете ли какво е плаващо? Обаче, като излезе листа, вие сега подигравате ли се, ако е втори човек, правам, Александр, така, журналистка, така, аз съм шефа, така. И като ме попита по този начин, какво ме питаш, бе? Дали се подигравам за това, което съм казал? И как ще лъжа публично? И веднага става експресии. Експресии, това е zero levels, zero money. But when I up by clear, and every time I say, why are airplanes to put something by the air and down and clear the monster, because in all country and from the something 300,000 работни места са това с постоянство за България образователно, както и стана, както и семплото, както и освежаването и така. Много е хубаво ориенталските колер цветове, много трудно се напасват с реалността и noisy matter е хубаво. Нали, аз знам, че имате един разстрелян от 7 години ме лъжите. Добре, аз съм един от свидетелите от 2008 от бизнес сектора. Айде, мама да ме пипате. И няма занимавате с вашите прости, когато точно така нямате право на мнение и няма да лъжите по законодателство. Основи на правото, висше образование. Вие сте толкова смешни в София и извън София, основното законодателство, администрация са смях. С разликите. Това са 7 години в София по области законодателно. И ето го тези 14, които аз имам 20 стотинки, няма ви дам и стотинка за това. До Нью Йорк, защото знам, че там с вашите инжекцион nervous, who are you, nobody, go far away, you are nobody, I call the... This is the child here.